Да живее България! Мафията вън! Оставка! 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 От Корнелия Нинова и от Делян Пеевски, защото те ги избраха, още решават съдбата на съдии и прокурори. Те също трябва да си ходят заедно с Сарафов и новото Народно събрание да избере нов Висш съдебен съвет. Затова може съвсем спокойно отново да кажем специално за съдебната система: оставка! Оставка!